Ще започна с факта, че нахлуването на геномното цунами показа още веднъж, колеги, че тази дейност е високо специализирана, високотехнологична, експанзивно развиваща се и мултиклонална. По-важно е, че тя се нуждае от инфраструктура и скъпа апаратура, но тази скъпа апаратура не струва нищо, ако го няма човешкия ресурс. И то високо квалифицирани кадри от човешки ресурс. Обучението на тези кадри по медицинска генетика започва точно тук, в този град, през 1969 година, когато професор Цонева в курса си по обща биология въвежда лекционен курс по медицинска генетика. Мести се 2 години по-късно в София и основава първата и единствена доскоро у нас катедра по медицинска генетика. Както виждате, съвсем млада, относително млада дисциплина в сравнение с традиционните други медицински специалности. В катедрата участват още доцент Георгиева и професор Лалчев. Основател на лабораторната генетика е професор Кременски, а на клиничната генетика, в частност в педиатрията, професор Емил Симеонов. Чест прави на всички тези наши учители от най-старото поколение, с изключение на покойната професор Цонева, че все още те, макар и над 70 годишна възраст, са активно действащи в областта на медицинската генетика. От средното поколение, разбирайте между 50 и 65 години, съм представила някои от кадрите, от базите, създадени в университетските болнични центрове по медицинска генетика, които допълват се тези структури и от клинична генетика вече в неврологията, създателя на неврогенетиката в България, професор Търнев. Както виждате, хабилитират се вече и първите лабораторни специалисти, доцент Алексей Савов и доцент Албена Тодорова. Най-новото поколение има запазено място, то включва вече и много биолози и служители от катедрата по генетика в София, които още не са пристигнали, или аз поне не видях, доцент Димова, доцент Хиджидекова и много... Тук е, презента. Добре дошла. Така че те имат запазено място. Все по-ясно става за нашите ръководители, че истината за сиренцето и мишката в областта на науката и медицината въобще е някъде там в генетиката. Така 45 години без няколко месеца по-късно се създава първата извънстолична катедра и тя е точно там, където е стартирала дейността й, в Медицински университет Варна. Тук са, вече има и биолози, доцент Милка Георгиева, я виждам, доктор Хачмерян, нашия декан на факултет медицина, доктор Константинова, доктор Милена Стоева и доктор Трифон Червенков, който ще видите утре. Част от екипа ни е и гост лектора, професор Игор Резник, с много добро бъдеще за включване в академичните среди с защитена дисертация, е и биолог Цветан Попов, него също ще го видите през утрешния ден. Основната дейност на този екип е преподаване и наука в медицината, в медицинския колеж, в факултета по фармация, но всички ние като кадри сме базирани в университетска болница Света Марина, където ядрото на тази създадена катедра е лаборатория по медицинска генетика, създадена през 2003 година. Има още 2 други лаборатории на служители от катедрата. Ето ги моите златни момичета. Отново ги виждате, тук има и биолози,
има и лаборанти, и едно момче, което е в областта и на клиничната имунология, лаборатория по клинична имунология. Защо е там, не зная, но твърди, че е влюбен в генетиката от както се помни. До тук става ясно, може би, защо е тук във Варна представен този онлайн курс. От тук нататък искам да дам няколко думи като разяснение, защо признавам тази Европейска школа за традиция в обучението на млади специалисти. Точно 20 години преди днес, през 96-та година, аз присъствах на 9-я курс, днес сме 29-ти курс, в Сестри Леванте, Средиземноморието, край Генуа, в Италия, на така наречения 9-ти курс на Европейското училище по медицинска генетика. И този сертификат, който вие ще получите от днешния курс, има безценно значение за мене. Защото аз успях да отида на него на третата година. На първата нямах финансово подпомагане. На втората година отказа беше по-любезен за това, че е вече запълнена групата. Но ще ми се пази CV-то и сертификата за владеене на английски до следващата година, в която аз успея да се включа. И действително аз успях да се включа в този девети курс, когато бях командирована за лична сметка и за сметка на фундация Отворено общество. Тя даде $200 от необходимите 970 срещу задължението да се завърна в България, да отчета неусвоените средства и да дам пълен отчет за извършената работа. Никакво съдействие за вадене на виза, което беше мъка. Година преди влизането ни в Европейския съюз. Защо настоявах толкова за това обучение, колеги? Затова, защото вече знаех, че в 8 курса преди това се са обучавали между 110 и 120 студенти на курс. И искам да обърнете внимание, то е много ценно. Формата беше същия, сутрешни лекции, следобедни уркшопи от 15-20 човека. Но искам да обърнете внимание на топиците, които за онова време бяха цитогенетика, клинична генетика, популационна генетика, ракова генетика и мултифакторни заболявания и само интродукция към човешката молекулярна генетика. С материалите, които получих от тогава, надявам се, че ще имаме възможност да ги имаме и сега, от тях се възползвах 10 години и се усещам, че и до ден днешен посягам понякога към тях. Макар че изпитвах истински ужас в началото, може и вие да го изпитвате, другия материал е изписан на ръчна тетрадка от него, от популационната генетика, от големите формули, от различни английски на различните лектори, австралийски, френски английски, американски английски. И бях искрено щастлива, когато в кистичната фиброза, позната на мене материя, Лапци Цю, японски канадец, включи България за пръв и последен път в статистиката, че подава данни по епидемиология. Наред с други наши държави. Програмата беше изключително натоварена. Тя беше от 8 пълни дни, интензивен курс, изнесен от града, без така провокиращи елементи за излишни разходки, от 8.30 плътно до 18.30 с уъркшопове, когато си сам и си единствен представител на България въобще, няма и
къде на друго място да ходиш или да споделяш впечатления, но изключително видни лектори или ментори представиха невероятно добри лекции, така че се надявам на днешно време това да е още по-полезно за вас. Впечатли ме изключително много, че ден и половина се даде поле на генетика на рака. Естествено се говореше за изграждане на ракови генетични клиники, организации, морално-етични аспекти и какво ли не, в най-популярните – breast cancer и colon cancer. Това е мястото, където се провеждаше събитието в един прекрасен замък. Хората се въртяха и всеки път на информация на десктопа получаваха обращение кой с кого ще седне във всяка кафе, пауза и обяд, за да се опознават един с друг поименно. Пред този замък се снимаха нашите ментори, които са много видни и така скъпи за мен личности. Започвам Антон Аракис, гръцки швейцарец, Зевиани, митохондриални болести, професор Тейлър от Тексас, американка, ракова генетика, професор Джовани Ромео, надявам се да го видя, виждам това име и в днешния курс, 20 години по-късно, въпреки тази му възраст още тогава, но почетен така председател, професор Котън от Австралия, тогава каза в неформален разговор, че цитогенетиката е мъртва. Професор, оказа се, че не е толкова бързо и скорошно умираща. Професор Лак Ци Цю, японският от Торонто, по муковисцидоза. Професор Хан Брюнер, доктор Хачмерян, на младини. Един от водещите европейски ментори и светила. Професор Марко Спенбри от St. George's Hospital School в Лондон. Няколко години преди това правих опит по линия на СЗО за 6-месечна специализация в тази болница. Той лично идваше в Плевен и така, но неуспешно. Отделно внимание заслужава, успешно е за някой друг от София, който тогава ми измести, но си струва специализациите навън. Заслужават тогава жив Виктор Мак-Кюзик, беше придружаван от жена си и съм благодарна за съгласието им за снимка и професор Виктор Мак-Кюзик, няма защо да го пояснявам, това е така създателя на нашата енциклопедия по менделиращи разстройства и професор Раул Хенекам, създателят и на нашата енциклопедия The Syndromes of Head and Neck, 1600 страници, синдромология, който тогава още млад татко, при повдигнат и щастлив, твърдеше, че получава и изпраща 30 писма за дисморфологични пациенти седмично. Това е създателят на Ван Омен от Холандия на неврогенетиката. Изключително личност. Достъпни, нормални, забавляващи се с нас. И с този слайд искам да покажа, колеги, че действително около 100 и няколко души са студентите ежегодно на това събитие. Отдолу са подредени нашите ментори, има и африкански представители и колеги, както виждате. Тези колежки не са ментори, от Югославия са, от Белград и двете, но който познава, това е Драгица Радойнович от Белград, който беше на конгреса. И моя милост, скромно по-назад на младини. Събитието, колеги, 20 години по-късно, на което присъствах преди няколко дни, организирано от Медицински университет Варна, ми дава истинско основание да смятам, усетих духа на младите хора за прекрасна илюстрация на макро и микросвета, че част от тях са наличните или бъдещи специалисти в областта на генетиката, които
ще изиграят така на едно, една в периода на геномната ера, подаващи си ръце, един танц между лабораторната, все по-космическа ставаща генетика и другия клон на генетиката, генетично-консултативния. Надявам се те да са наистина сред тези млади хора и им пожелавам, колеги, ако действително обичат генетиката, да следват тази цел, движейки се към нея. Ако не могат да се движат, да пълзят или поне да гледат в нейната посока, но да не се отказват. Смятам, че поне един от тях или тук е доктор Хачмерян, която трябва да спомена задължително заради факта, че тя посети това обучение миналата година и беше изключително въодушевена и вдъхновена да се проведе тази година у нас онлайн обучението и аз веднага казах да. Това нямаше да бъде възможно. Вложихме, разбира се, и целия екип. Много, много усилия. Като за първа по-сериозна инициатива на катедрената структура, която е много млада, само на 5 месеца. Това нямаше да бъде възможно, ако нямахме спонсорството на Медицинския университет Варна, който подаде ръка на Елта 90, знаете тази фирма, Genoma, Soul Pharma, NN Genomics, Genzyme, LKB и разбира се, българското Дружество по генетика на човека. Благодаря за вниманието. Надявам се да бъдат полезни тези дни за вас, защото и да преживявате хубави моменти в този град, особено за гостите, защото, както казва Лао Цзъ, човек е това, което преживява.